Еуфория след европейската титла на българските шахматистки, завоювана в Будва. Мисля, че това е първият път от 20 години насам, в който шахът е толкова популярен в България. Спор в студиото на Нова, чия номинация е министърът на вътрешните работи. Калин Стоянов беше подаден като експерт от ГЕРБ. И още, ще се разграничи ли МВР шефът от случаите на насилие по време на футболните протести в четвъртък? Продължават международните усилия за освобождаването на заложниците на отвлечения в Йемен кораб. Сред тях са и двама българи. Настояваме за незабавното освобождаване на кораба и неговия екипаж и ще се консултираме с съюзниците ни и партньорите от ООН относно следващите стъпки. След урагана засегнал Североизточна България, кога ще отменят бедственото положение във Варна? Започва обедната емисия новини. Аз съм Лилия Мостакова. Добър ден! След историческия успех, днес народна земя се очаква да се приберат шампионките ни по шахмат. За първи път страната ни е абсолютен шампион на стария континент. Националният отбор за жени спечели с нощи първото място на европейското първенство, което се провежда в Черна гора. Нургил Салимова, Антоанета Стефанова, Виктория Радева, Гергана Пейчева и Белослава Кръстева си гарантираха златото, като победиха Грузия в последния кръг на първенството. Двубоят вчера започна с реми. Последва победа с белите фигури на България, но Грузия изравни. В последната среща Гергана Пейчева победи и донесе така жадувания успех за страната ни. Не мога да повярвам. Ние сме шампиони. Това беше една много нервна игра, но Гергана е голям борец и днес го доказва отново. Последните минути бяха наистина тежки, защото аз печелих играта си преди часове, но после резултатът беше изравнен. Последната партия беше тази на Гери. Нещата не изглеждаха много добре, но ние вярваме в нея, стискахме и палци и тя успя. Мисля, че това е първият път от 20 години насам, в който шахът е толкова популярен в България. Много съм щастлива, че отзвукът в медиите е толкова положителен. След сигналите за полицейско насилие, МВР представя резултатите от проверките. От тях ще стане ясно, имало ли е неправомерно използвана сила срещу протестиращи и ще има ли наказани униформени. А в ефира на Здравей България говори репортер, който е с счупен череп след удар от полицай. Репортерът на Матч Телеграф Николай Парашкевов е с 6 шева на главата, след като полицай го напада в гръб, докато отразява протеста. Аз паднах на земята в момента, в който се изтръгнах да се изправям. Той ме удари. Аз усетих, че ми се пукна главата, защото има един специфичен звук, който няма как да го сбъркаш. Колеги ми казаха, ти не се ли обърна, нали вече да му покажеш баджа, къде ще се обръщам, той ще ме прегази. Усетих, че вече главата ми е пукната. В отговор, жандармерията показа счупени щитове и повредени каски от протестиращите. Аз бях на първа линия и още от началото бях ударен с камък в областта на интимната област, след което паднах на земята. Униформените отказаха да коментират разпространените клипове с насилие като този от столично заведение, но се разграничиха от действията на тези полицаи. Точно те обаче са причината от продължаваме промяната да поискат оставката на силовия министър Калин Стоянов. Той ако беше казал, голяма част от полицаите се справиха перфектно, но е недопустимо да се бият български граждани по кафенета и по ресторанти, аз ще направя абсолютно всичко възможно да видя кой е отговорен за това, че е недопустимо. А той на следващата сутрин излезе и казва, всичко е добре, всеки се е справил нормално. Това предизвика реакцията на вътрешния министър, който се включи в ефира на Здравей България. Не толерирам такъв вид поведение. Всеки, който е нарушил своите права, превишил е своите правомощия, той ще си понесе отговорността, както дисциплинарна, така вероятно и наказателно. На въпроса, как ще се търси конкретна отговорност, след като протестиращи твърдят, че част от полицаите не са имали идентификационни номера, Стоянов отговори. Би следвало да има такива, но вероятно може да има и единици случаи, при които да няма такъв. Днес МВР ще представи резултати от проверките. Имало ли е или не полицейско насилие?
Вътрешният министър Калин Стоянов е назначен по предложение на ГЕРБ. Това съобщи пред Нова съпредседателят на Продължаваме промяната Демократична България Кирил Петков. В ефира на Здравей България той влезе в директен словесен сблъсък с Стоянов, който по време на участието на Петков се обади, за да изясни колко пъти са се срещали и имало ли е опит за вмешателство в работата му. Петков беше категоричен, че след реакциите на защита от страна на ГЕРБ и ДПС, те ще носят отговорност за действията на Стоянов. И още, от думите му стана ясно, че в кабинета има и други министри, които не са номинации на мандатоносителите. Калин Стоянов беше подаден като експерт от ГЕРБ. Доколкото си спомням, или от Мария Габриел, или от Борисов. Ние обаче, преди да се взема каквото и да е решение, отидохме и да го интервюираме и да го попитаме. Когато аз отида да говоря с него, той каза в този момент, че аз съм първият човек, който говори с него. Средата на август сме разпуснати и изведнъж научаваме от новините, че Калин Стоянов сменя 17 шефа на областни дирекции на МВР. И му казах: сигурен ли си, че никой не ти влияе на тези назначения? Защо ти поне не събра групите, които парламентарните групи, или да ни уведомиш? Защо го правиш изненадващо от днеска за утре? Срещата с него не е била една. Те бяха няколко в Министерството на вътрешните работи и това може да се провери. Освен това, освен срещите, имаше и множество телефонни разговори, в които господин Кирил Петков се опитваше да се намесва в дейността и кадровата политика на министерството. Той от август месец, когато ни беше последната среща, чувал ли е обаждано от мен, ходене в МВР? Господин Петков, до август месец... Така, до август месец... Втори въпрос. Освен аз, ако съм някога да съм ви говорил за име, някой да наемете... Казах, до август месец, да. Тристранният съвет се събра, за да обсъди проекта за бюджет 2024. Очаква се работодателските организации да не го подкрепят. Под въпрос е как ще гласуват синдикалните организации. Традиционно исканията от тяхна страна са за повече средства в социалната сфера. Добромир Николов следи работата на Тристранния съвет. Добър ден, слушаме те. Здравейте, след като бюджетът беше леко прекорен в капиталовата си част, днес той се разглежда от Тристранния съвет, като нагласите на работодателските организации са да не дадат подкрепа. Синдикатите пък харесаха доста неща в него, но искат увеличаване на социалните разходи. В крайна сметка, без значение от двете страни как гласуват те, бюджетът ще продължи своя път към Министерския съвет, гласуването там, а след това и към Народното събрание, където предстои да бъде разглеждан тепърва. В момента тристранните партньори разглеждат финансовата рамка на Националната здравноосигурителна каса. Основните параметри в бюджета са, че е заложен ръст от 3,2%. Цели се и дефицит от 3%, който би позволил страната ни да отговаря на изискванията за еврозоната. Информация на Добромир Николов. Благодаря ти. Административният съд в Монтана спря делото за повторно преброяване на бюлетините за общински съветници в няколко секции в община Монтана. Причината е, че в момента тече срока за обжалване по друго дело, което касае същите секции. Възраждане оспорва изборните резултати за общински съветници в 4 секции в община Монтана, където според тях има многобройни нарушения, престъпления и изборни измами, които нарушават политическите права на гражданите. Очаква се съдът да насрочи нова дата за делото, на което да се прегледат отново видеоклиповете с нарушения, а също и да разпитат свидетели и очевидци, участвали в преброяването на бюлетините. Продължават международните усилия за освобождаването на моряците от кораба Galaxy Leader, похитен от йеменски бунтовници в Червено море. Знаете, капитанът и първият му помощник са българи. Иван Кънчев следи ситуацията с заложниците. Добър ден, слушаме те.
Здравейте, все още няма информация. Комуникациите с кораба и екипажът да са възстановени. Двамата българи на борда са капитанът и заместник капитанът. От българското министерство на външните работи продължават работата по случая. Последната международна реакция дойде от Държавния департамент на Съединените американски щати. Говорителят Матю Милър определи действията на хусите като грубо нарушение на международното право. Тези кадри, разпространени от телевизионния канал Ал-Манар, управляван от Хизбула, показват момента на превземането на кораба Galaxy Leader. Според експертите, екипажът е имал 12 минути за реакция. На първо време са могли да отидат до сигурни помещения, откъдето да управляват кораба. На корабите има цитадели, някои от тях са в специализирани помещения, другите са в машинно отделение. От кадрите става ясно, че похищението е изпълнено по професионален начин, а срещу моряците са насочени десетки оръжия. Това са реално командоси. Дори да имат някаква малка охрана, няма да бъдат в състояние така да отговорят, да възпрепятстват такива нападения. Трябва да почне маневриране. Какво значи маневриране? Маневриране наляво-надясно, или да почне да върти кораба, защото хеликоптера, той се нуждае от стабилен курс. След като Япония осъди похищението, реакция дойде и от Държавния департамент на Съединените американски щати. Настояваме за незабавното освобождаване на кораба и неговия екипаж и ще се консултираме с съюзниците ни и партньорите от ООН относно следващите стъпки. А действията на хуситите в Червено море категорично поддържат Хамас, смята генерал Саби Събев. Това, по неговите думи, създава огромна опасност. Последиците са, че се осложнява преминаването през този проток и Червено море, тъй като там преминава значителен така процент от международната търговия. А връзките на собственика на кораба с България не би трябвало да окажат негативни последствия. България едва ли може да навреди или да помогне. Просто всеки корабособственик в една или друга, по един и друг начин помага за развитието на и растежа на морските специалисти. Този корабособственик не е единственият, който помага на България или на други места. За новините на Нова, Иван Кънчев. Към кризата в Близкия изток представители на Хамас, цитирам, се доближават до споразумение за примирие с Израел. Това е заявил лидерът на радикалното палестинско движение Исмаил Хания в изявление, изпратено до Ройтерс. Уточнява се, че групировката е предала отговора си на катарски представители, без да се съобщават подробности за условията на евентуалното споразумение. Катарски посредници се опитват да договорят сделка между Израел и Хамас за размяна на 50 заложници срещу 3 дневно прекратяване на огъня. Това стана ясно миналата седмица. Американският президент Джо Байден също смята, че сключването на сделка за освобождаване на някои от заложниците, които радикалната групировка държи в Газа, е близо. Израелските военни обявиха междувременно, че са открили фабрика за производство на оръжия и дронове под Джамия в град Газа. Войниците от 188 бригада откриха в Джамия фабрика за производство на оръжия и безпилотни летателни апарати. Искам да разберете, Джамията в квартал Зейтун е била използвана като фабрика за производство на оръжия. Войниците са влезли в Джамията и са извършили обиск. Открили са тунел на шахта. По-надолу са открили и работилница за производство на ракети. Обратно у нас, Варна и регионът постепенно се връщат към нормалния ритъм на живот след силната буря, която връхлетя Североизточна България. Въпреки това, бедственото положение в града все още не е отменено. Поетапно се почистват улиците от падналите клони и дървета. Възстановява се и електричеството в засегнатите квартали. Повечето пътища в региона вече са отворени за движение, а тази сутрин бедственото положение в община Аксаково беше отменено. Още от снощи пътят Варна-Добрич вече е отворен за движение за всички видове автомобили. Постепенно обстановката се успокоява, но все още имаме доста работа, свързана с бурята, която премина в нашия град и в цялата област. Основно се занимаваме с отстраняване на паднали дървета и клони. За първите два дни, събота и неделя, когато беше най-сериозна бурята, сме реагирали на 219 сигнала. Най-тежко беше след Баир-Баши, община Аксаково, в посока Любен Каравелово, Кичево, пътя за Добрич.
Пореден случай на насилие между ученици, документиран с видео от телефон. Героите от клипа са 13-годишни момчета от спортното училище в Силистра. Какво е провокирало агресията? И има ли сериозно пострадали? Ще ни разкаже Наталия Йорданова. Наталия, слушаме те. Добър ден. Не, сериозно пострадали няма, но майката на тормозеното момче заяви, че тези случаи са много назад в времето. Тя казва още, че синът е диагностициран с хиперактивност и синдром на Аспергер, но пък детето не е със статут на ученик със специални образователни потребности. Негови съученици тук в присъствието на родителите си и на учители казаха, че момчето се държало агресивно, използвало обидни думи, а понякога е носило в училище нож и бокс. Напрежението достигна до такава степен на своята висота, че майката каза, че повече няма да пуска сина си в училище, а прокуратурата започна проверка. И кажи извинявай. 13-годишното момче често ставало обект на вербална и дори физическа агресия, твърди майка му. Синът ми е бит многократно. Той е нападан и удрян. За съжаление, не е само на територията на коридора на училището. Случвало се е деца и негови съученици да го бият в класната стая. По нейни думи, синът ти е болен, но в нито едно училище в Силистра не искали да се съобразят с състоянието му. Работата на отдел за закрила на детето в последно време се състои в това, че аз съм заплашвана, че детето ми ще бъде отнето. Ако наистина е имало вариант да бъде отнето детето, до сега нямаше да бъде години наред при майката. Родители, учители и ученици от спортното училище казват, че момчето не спазвало правилата в училище. Често провокирало са учениците си, твърди майката на един от участниците в клипа. На мен ми беше дадено обяснение от сина ми. Значи той многократно е провокиран. Показва средни пръстове, заплашва ги. Просто той из училище ходи с нож, с бокс. Въпросният Виктор мина зад мен. В момента, в който усетих отзад някой ми перна косата. Виктор използва вулгарни думи, псува госпожите, обижда децата. Педагози и психолози ще решават какви мерки ще бъдат взети за всички замесени в клипа. Комисията излиза с предупреждение за преместване на тези ученици, но дали ще бъде прието, това вече педагогически. За всички деца има регистрирани сигнали за индивидуална работа с педагог и психолог. Прокуратурата започна проверка, която трябва да бъде завършена в 5-дневен срок. За новините на Нова, Наталия Йорданова. Продължават тестовете на системата за ранно предупреждение при бедствия и аварии BG Alert. Днес те се провеждат в областите Бургас, Сливен, Стара Загора и Ямбол. Мобилните устройства ще получат съобщения, съпроводено от специфичен звук и вибрация, дори при активиран тих режим на телефона. Преминаха ли вече тестовете в Бургас? Това ще ни каже сега Цеца Алексова. Цеца, здравей! Здравейте от рибния пазар на Краснодар. Точно в 12 часа тук пазара се изпълни с звук, който е изключително необичайен, а повечето мобилни устройства получиха ето това тестово съобщение за ранно предупреждение на системата за авария и бедствия. Голяма част от хората оказа се, че не бяха информирани или не знаеха, че ще получат такова съобщение. Паника нямаше. Важно е да кажем, че в Бургас, Сливен, Ямбол и Стара Загора тестването ще продължи до 12 часа и 30 минути, като при получаването на това съобщение получателите не трябва да предприемат каквито и да било действия. Утре системата и тестването на системата ще продължи в областите София, Кюстендил, Благоевград в същия времеви период. Информация на Цеца Алексова. Цеца, благодаря ти. В Бразилия измериха най-високата температура, регистрирана досега в страната – 44,8 градуса по Целзий. Рекордът е поставен в неделя в Арасуай. Месец преди началото на лятото в Южното полукълбо, най-голямата държава в Южна Америка е обхваната от гореща вълна с безпрецедентни жеги. Учените обясняват това с явлението Ел Ниньо и с климатичните промени. Предишният температурен рекорд в Бразилия е отчетен през 2005 година. Междувременно силни бури в южната част на страната причиниха значителни наводнения в понеделник, а през уикенда загинаха най-малко 4 души.
Тази нова гореща вълна е свързана главно с силното явление Ел Ниньо, което наблюдаваме особено от юни и юли насам. Сега достигаме повече или по-малко пика на Ел Ниньо и това е една от основните причини за по-високите температури в части на Бразилия, особено в близост до най-населените градове Сао Пауло и Рио де Жанейро. Така се разделяме. Останете с програмата на Нов.